Здравейте, приятели! Тази вечер искам да ви разкажа една приказка, само че не приказка за лека нощ, а приказката за търлежите. Може би някои са я чували. И така, една зима в гората било много студено. И виждайки това, търлежите решили да се съберат и да се топлят взаимно. Обаче бедата била в това, че бодлите на всеки един от тях наранявало съседа. Те започнали да се раздалечават един от друг и така започнали да замръзват. По-умните от тях, без никой да им налага мнения, преценили, че по-добре да изтърпят бодлите на околните. Научили се да живеят с малките рани, причинявани от общуването с най-близките хора. И така търлежите оцелели. Оставям на вас, приятели, поуката. Ако искате, може да напишете в коментарите каква е поуката от тази приказка. Желавам ви една хубава вечер от мен. Здравейте!